Животът на Шекир и Сане. Глава 12. Първата пролет. Когато снегът се стопи и земята омекна, нещо се промени в двора на семейство Бушнакови. Не изведнъж, не шумно, а така както идва пролетта тихо, постепенно, с мирис на влажна пръст и обещание. Стаите вече бяха наредени, багажът беше прибран, в килера имаше храна, а в джобовете малко спестени пари. За хора, които бяха започнали почти от нищо, това беше немалко. Докато стаите се изпълваха с живот, а дворът с животни, Сане и Шекир почти не се задържаха вкъщи. Всяка сутрин излизаха рано, връщаха се късно, носеха новини. За земя, за хора, за договорки. 5 декара тютюн, 5 декара царевица, бахча до язовира. Животът в Сейдол се разгъваше бързо и в много посоки едновременно. Първи дойдоха двете козички, дребни, шумни и с очи, пълни с непослушание. После, с помощта на съседа Муса Палев, намериха и Марко. Когато младото магаре влезе в двора, спря насред него и започна да души всичко около себе си, оградата, земята и въздуха, сякаш проверяваше дали новото му място заслужава доверието му. Децата го гледаха замълчали. После се засмяха. Ава не се смееше. Тя стоеше малко встрани и слушаше как Сане изброява наетите земи. С всяка дума нещо в нея натежаваше. Не от страх пред труда, а от осъзнаването, че е пораснала в града и не знае нищо от онова, което тук се смята за обикновено. Не знаеше какво е мотика, не знаеше как се копае, не знаеше как се правят лехи, никой не я беше учил и никой досега не беше имал причина да я учи. Сане нямаше време за подобни тревоги. Щом времето позволи, тя излезе в градината пред къщата и започна да прави лехи. Спокойно и точно, с движения, зад които стояха години опит. Всяко растение си имаше място, всеки ред, посока. Фикра и Атидже плевяха между редовете. Метко носеше вода. Дворът бръмчеше от работа. А до градината стоеше огромен орех. Старо дърво с дебела корона, която хвърляше сянка върху голяма част от мястото. Шекир го огледа, после се обърна към градината и каза спокойно: „Трябва да го махнем, иначе реколтата няма да е добра.“ Така Ава се озова до него с тежък чук в ръце. Размахваше го с повече желание, отколкото умение. Ударите й бяха неравни, а ръцете още не привикнали към такава работа. Но не спираше. Точно тогава от оградата се чу глас. Съседката Аба Айша Палева ги наблюдаваше от известно време. Тя поклати глава, сложи ръце на кръста и извика: „Шекире, не я оставяй да вдига тоя тежък чук, ще направи беля.“ Шекир се усмихна с онази тиха усмивка, която никога не търсеше спор. После отвърна спокойно: „Аллах го е дал и Аллах си го пази.“ Аба Айша поклати глава още веднъж, но този път по-меко. После си тръгна. Ава остана неподвижна за миг, държеше чука и гледаше земята пред себе си. Думите на Шекир бяха прости, казани без намек, без обяснения, но за нея не бяха обикновени, защото тя носеше тайна. Носеше я от месеци, тихо и сама. И в тези няколко думи тя разбра нещо. Шекир знаеше. Знаеше и не беше казал нищо. Не беше я осъдил. Не беше променил отношението си. Не беше спрял да бъде нейн баща. Беше продължил да работи до нея така, както винаги, защото за него всичко беше наред. Нещо в гърдите й се отпусна тогава. Бавно. Сякаш носеше тежък товар от дълго време и най-сетне някой го беше свалил от раменете й. Работата продължи. Клоните падаха един по един. От стария магнетофон, оставен на прозореца на къщата, звучеше музика. Песните се смесваха с песента на птиците, с гласовете на сестрите й и с шума на пролетния вятър. И за първи път, откакто бяха дошли в Сейдол, новият живот не изглеждаше чужд. Започваше да става техен. Шеки беше навсякъде едновременно. Докато останалите работеха, той обикаляше от човек на човек, сякаш проверяваше дали всички вършат работата както трябва. Лицето му беше изцапано с пръст, ръцете също, а под дрехите му имаше повече кал, отколкото плат. Сане само поклащаше глава, когато го видеше. Фикра се смееше. Атидже го гонеше с парцал, но след 5 минути той отново беше мръсен и отново тичаше из двора. Първо беше при козичките, после при Марко. След това се появяваше до градината и започваше да задава въпроси.
След малко вече беше до Метко, после при Ава, после пак при Сане. Нямаше място, на което да остане дълго. Дори Люси понякога се изморяваше да го следва. Само Бълдо го наблюдаваше спокойно от сянката и сякаш отдавна беше приел, че малкото момче е природно явление, което не може да бъде спряно. С настъпването на пролетта работата ставаше все повече. Тютюнът и царевицата искаха грижи, а семейството вече мислеше и за есента, когато реколтата трябваше да се прибира и превозва. За щастие, не им се наложи да търсят каруца. Още когато напуснаха Родопите, бяха натоварили старата дървена каруца на камиона заедно с багажа си. Беше пътувала с тях до Сейдол и сега стоеше до навеса, чакайки отново да влезе в работа. Каруцата беше стара, но здрава. Дъските й бяха потъмнели от слънце, дъжд и години работа. Железните обръчи на колелата носеха следи от безброй пътища. Шекир често отиваше при нея и прокарваше ръце по дървото. Опипваше внимателно всяка дъска, всяко колело, всяка сглобка. Проверяваше къде е разхлабено, къде трябва да се стегне, къде дървото е започнало да се износва. Познаваше каруцата почти толкова добре, колкото познаваше дома си. Докато другите работеха в градината, Шекир често се занимаваше с каруцата. Стягаше болтове, сменяше износени части и се уверяваше, че всичко е здраво. Знаеше, че скоро Марко ще бъде впрегнат пред нея и тя ще трябва да вози царевица, тютюн, люцерна и дърва. За други хора беше само стара каруца. За семейство Бушнакови беше помощник, без който животът щеше да е много по-труден. И с всеки изминал ден, тя все повече се превръщаше в част от новия им живот в Сейдол.